Снимай, че тия вече са готови. Здравейте, приятели! Това са първите опити на грифането на моя рейд евент. Първите хора, които... О, мака, то тук има ресите. О, Това е второто изстрелване на тиенцата. Майко, то мощно, то гледам мощно. съм. Ау, за жалост безуспешно. Там първия път успяха да го щупят мъничко. Малко ще ми помогне. Обаче има втора стена, така че То тук ако стане на пи... късмет, просто искам да просто снимам, за да е по-забавно. В момента съм от Owner аккаунта, Фрю. И съм на Game Mode, заедно с Зак, който е билдъра на... Аз казвам, този клип ще има най-много гледания. Може... Това ще е Съм сигурен. интересно. Първите, които дойдоха са God of Wars и XXX Gali XXX. Останалите казаха, че не могат да го намерят на тези координати, но очевидно могат, след като Да, рен, се превърви. 4. Но очевидно може. So, да. Това е използвал. Мощно. Чак, то ще е модератор. Между другото ще търсим модератор, защото не можем да си намерим модератор. О, това ми хареса. Много добър опит. Добре. Да, но още. Чай, ти не могат да добавиш с TNT. Не, работят перфектно, трябва. Да, за тип как Оска работи с TNT. Не, благодаря. Погледни го, човек! Това е много добро. Помниш ли аз какво направих с TNT? Чакай. Да, сещам се. Олеле! Видя ли? Майко! Това е. Не, втората стена няма проби. Има зомбита. Кой става пич? Прекрасна техника God of Wars. Топ стихи, мали чупини, бе. Поправя. Честно ви казвам, той ще трябва не само да разбие първата стена, има втора стена и след това трябва да щупи честа с TNT, за да може да вземе айтемите и трябва да бъде много внимателен. Защото да има приятелчета, той не може да вземе отзад. Не. Да не вземе, да струши, да гръмне айтемите, защото ако ги гръмне, всичкото това ще е било на празно и много кофти. Я да не копира айтемите, бе. Да, копирай, че. Не. Ти всяко искаш да видиш кои грифат най-добре, а? Моля? Искаш да видиш кои грифат най-добре. Нещо такова. Много добре. Хареса ми малко, жалко, че издълба така под твато. Няма въглища. Човече. Това е добра техника. Въпреки, че с Кенана, жалко, че не изгледа клипа до края, който бях публикувал миналия с грифането. Щеш да стане 100 пъти по-бързо. 100 пъти просто. И особено след както идват. Да. Някой не обичат гости. Би трябвало да дойде всеки момент някой. Тук знаеш какво миле ще стане, бе. Да, и аз имам странното усещане, че ще стане меле. Ох. То започва с обсидиан. Да, знам. За да се много надъхан. Иска да стигне до прекрасните брони, които са... То всъщност са full enchant. Са почти... Мързя да е enchant. Да. Страхотни са броите. Няма какво говорим към Нов скин. Ще направя нов скин. Защо ще си правиш нов скин? Ето няма кеф вече. Не съм фен на криперите.
Вече. Един ма прецака и го мраза. Добре. Най-вероятно. Та. О. Трябва по-бързочко да чупи. Абе, дайте да дадем един жокер. Абе, нямате ли крипер? Яй. Аз ще им дам. Да. Майко. Сега сигурно си казва, о, верно бе! Чакай сега, чакай сега. Имат! Омага, имат! Чакай! О, много добре. То вътре сега. Чакай. О! А то отказа. Чакай, май съм свършил яйцата. Не, има още. Има, бе. И как ще няма? Има, има. Ма има и скелети. Чакай. О, От крипър не става нищо, бе. what the fuck? What the hell? То верно не става нищо, бе. Виж ли са крипър яйцата? Прецака ги, бе. Ай, моят крипър, е. Те... Бе, ще го покажа как става аз за много време стане 0. Смисъл, аз не мога чупа. Смисъл, че покажа с тем ти как стане. Чакай, нека да им върна това, защото ги прецаках малко. Дай им легендарки. Винаги се съглася с това. Не, ще им върна. 5 легендарки и всеки мъква да всичко. God of Wars. Ти имат един стак крипър яйца! Hell fucking yeah! Бай ти якото! И аз си мисля, че съм ги прецакал и съм направил нещо, кой знае какво. Добре. Повече TNT, бе хора, TNT ползвайте, майна. Чакай. Те ще се справят. Ще се справят. Да. Между другото, О, това беше добро. между другото, който влезе в сървъра и трони един Иван 009, ще има оп в сървъра и ще я дай жената. Няма да има. Тихо. Няма да има. Никой не ти иска мнение, ти тук не си Ника. Ника! Добре, нищо час. Че сървъра е мой. Как ти да е? Никой не го интересува. Ако не е сървъра, ти нямаше да си собственик на сървъра. Така че Тази логика взиме кефи. Ще опита ти отдясно. Добре, тия не разбраха ли? Мор... Ти. Опа, мор ти. Мор... Ти. Дарът ти. TMT, мор TMT. О, ето, ФК съм мисля с TMT, мая. Така. Майко. Ефективно. Jesus. Дай му обсидиана. Мисля, че ще ми трябва. Нямам обсидиан. Ще го даме на то. Давай го. Да. Така. Интересно е да видим как ще е от... Човек, ако не е някакъв от тия лапицата, може да го направим някакъв... Очевидно не е. Кефи ма как мисля. Много е изобретателен. Добре, аз мисля така, ама ти не мислиш така. Мора? Чакай, аз не мисля така. Аз си направих машинка за TNT.
Изстрелване на TNT. В едния епизод имаше изстрелване на TNT. Не се го интересува. Какво говоря изобщо с тебе? О, да. Беше, че спали горни. Абе, ще ми помогна малко да заравна в това място. Не. Не, аз ще го заравна, бе. Ама е тъй. Де да ми помагаш, Не дей. Добре, де. Нима прави. Прави. Още малко. Много човек тия зелен се откажа. Те смакеха как мислят, обаче много са добре. Аз не съм ли? Не. Аз къв съм. Свършим TNT-то, питат ма за TNT. Аз ще им дам. Ще им дадеш ли? Да. Не, чакай, имам по-добра идея. They go to for Cheers here. Tell go to for OT D E C O P. The fuck? Протича първия рейд евент. Въобще не видях това TNT. Майко. О, дойдох още. О, човек, сега става, миле. Сега стане интерес. човек. Сега стане интерес. Дойдох още. Хайде, миле, почва тия са кърт. Майко. О, почнаха. Ама, човек, тук аз ти кажа, ще бъде нещо много масивно. О, Ама не, God of War са го оставили да мира да можеш да... О! Оре, този човек мисли масивно. Човек, ако не съм аз още не там, си. веки. Все още не е стигнал до... на втората част. Айде, достигни и още, бе. Време. Давай! Чик, скига това. Съно. Майко. Те май всичките са тим. Май. знам. Не. Не са. За човек, забелязал ли си, че всички са такова от двама? Да, забелязах. Можете да на... Ама то пак мене ще чака да почна да бие. О, бързо джойни в моя факшн. Бързо джойни ще... Така, Джони. Те ще са пробват да клинат... Не, всъщност не. Искам да видя дали ще са пробват да клинат. Дали ще се сетят да оверклинат територията. So, да климнат това, което аз съм климнал и да се пробват да се защитят. Това ще ми е интересно. Нищо не интересно. Чакай. То се вахти въщия. Аз не знам. Си ли му О, а? Чакай. Гледам дали е щупил някъде блок. И дали може да се проникне с Ендър перла, ама очевидно не може. Това може би ще продължи. Аз може ли да им помогна? Не дей. За да направя една стрелачка тук и виж как се гърми. Не. Нека те сами. Интересното е да гледаме как те го гърмят, а не как ние им го гърмим. Аз съм показал как може да се рейдне. О, майко! Той на God of War си много умен човек.
То се е много добър. Клеймна си територия, за да не могат го нападат. Представи си да някой лапил 10 годинки там някакви. Можете да нападат. Да. Ай, какво там мопс е? Мопс, как иска 28? Това не мога сам. 9 човека. То стъпаха. Омага, човек. Уния ги заебаха някъде. Защото ония отишъл някакви в град, открили се го търсят. Нека да им дадем още един оптимал. Дай дискотека! Каква? О, не. Не. Такова и това е. Не, стига. Зи не го прави нож. Да. Не го прави нож. Ще се блокира оптиите. Трябва да сложат още един ред. Хора. Зак. То спич ще прави голям бум. Няма да голям бум, защото той не знае как се ползва TNT. Точно трябва да ти кажам, ще направя едно огромно безсмислено бум. Най-вероятно ще е интересно. Да видя. Искам да видя как ще го гръмне. Искам да видя как. Какво е? Един чичка по... Видя така. Зора и... What the fuck? Той къде отиде? Тук са. Човек, тук са! Отъва! Ето ги! Телепортирай са! Скиви! Чакай, откъде минаха? Скиви! Те чакате! Да, знам! Тихо! О май гад! Тия пака ни е. Чакай. Майко, точно направи. О май гад! Точно направи голям бум. Това е голям бум. Това не е голям бум. Това е голям бум. Да, знам. Как се това? О май гад. И... голям нищо, май. Добре, ама толкова е. Омага, тия се показват вече. Чек, тия като гръмнат ти идват да видят дали ще чупили нещо. Тия са някакви лакта, щом чекала. Тео. Погледни липа, че... Лак.
нямаше... А колко човека се събраха вече? Бе? Малко ще смаля така снимането. Ето такава степен. Не. Опс. Shit. Sorry. Така. Извинявам се, просто ми пишеха и аз се излакомих да погледна. Лакомия, После ще погледна, няма да е сега. О май гад, о май гад, о май, о леле майко. Май нищо. Те спичове ма кивят как чакат само. Много са тотални. Да, Много ма кивят. браво, и... Абе, трябваше такова, че това скори при ти беше и много лесно. Бе. Майко че. О, край! Тук стане беле, тук стане беле, тук стане беле. Сещам. Дяк. Не, по... Стига Ти го са... искам. Този готов бар. О, не, че малко. Не, аз се опитам да се свържиш с него. Дей сега, бе. Не, бе, човек, се свържих с него. Мега брутален. Добре, кефма как мисля? Кефма. Определено. Само, че е много брутално. Искам... хора, ще взема да продължа клипа май, когато... Ще се опитаме да свържим с този дивак. Не. Аз ще пещи. Когато продължат, когато се върнам да и почнат да грифат, защото за момента май има някакъв застой. Така че за малко спирам на пауза. Да. Така, пичове, върнахме се и вече наблюдаваме с изгледан клип. И ме има тролват. Да, вече почнаха да грифат, след като са изгледали клипа, който бях публикувал и съм толкова щастлив. Да, ето го. Ще го банна себе си. Мога ли да Супер, банна тоя? О, да. Напредват. Още малко. Това което има... Така, Супер който съм. влияни трони тоя Иван, който е в момента в сървъра, веднага ме тиснеш тап, Не. кажи го. Та малко, О, enemy to sat, your faction is now enemy. О, майко, ти ще стане интересно. Тук става интересно. Така, те си направиха моя faction enemy, за да могат да се бият първо с мен и второ с всеки, който е в моя faction и да могат да бият всеки, който е на територията на моя faction. Сега да видим. И как го направиха? Написаха просто F-enemy и името на факшена ми, да. И така бък ли направи? Окей. Това не е бък. Май пробиха. Чакай да видим. Ще направя една къща на спална, ако някой влени да грейфа... Лека му пръст. Отъпват тия деха се бият. О, май са бият. Бият ли са? Къде са бият? Бият. Къде? Пак къде са? Къде са бият, бе? Ето ги тук. Въртат това. То губи. Май ще му помогна. Не. Не. Докато няма го търси, то тук се грие. Гледай клиповете на мистер Плиш БГ. Говориш като робот. Не, просто пиша. си Странно диктувам. пишеш. И си диктувам. И си диктуваш. Оле, се трябва да спрягам. Човек, извинявай се, ставам, че вътре съм много зад. Окей. Така. Нямам търпение, тез. Координати. Искат координати.
координатите на рейд евента. Пък за кой нямам право. Човек, тия сте направили факшън. Давай, сега ли разбра? Да, фак. Не, аз Май, нямам това ще е тия. интересно. Кога ли Ясно. ще избук... Чудя са кога ли ще гръмне. Това. Искат на Z координатите. Z. 300. Опа! Майко мил. Имаше, нали си? Индер пингуин. Да. Опа! Още малко. What the hell? Още малко. Давайте, момчета. Няма откъде. Още тази тъмън го направих. Някъде. Направи ден, Правя ден. О, давайте, момчета. Покажеш на това ден. О! Хайде, щупете шпаната тика. Те са прави ден, никой. О, това беше добро. О, това беше добро, да. То може да се бъгне то втория. Бе. Интересно ме е кога ли ще направят дупка в... Ами гата им помогна. О, майко. Човек, това не може да се греши. Това са бъгнало тук и не се чува. Дали? Дали? При тебе, сложи на тимки. Чуя съм, дали да пробвам. Ако са грешно, Чуя се, дали да пробвам. Чакай, нека да пробват последния път. так, само един свой. Аре! Няма ли да стреляте? Давай. Последно трябва да пробват и след това. Ако не стане... Добре, чакай, нека аз да пробвам. What the hell? Бая корав, обсидиан. Hell fucking yeah! Супер глич, мадафака. Чакай. Да е посочи, че има пълнолетна публика. Не пълнолетна. Сет 0. Мошенник. И аз помагам. Сега ще да го махна. Вау. Не мах. Нека аз. Zero. О, гръмнаха го! Гръмнаха го! А не, what the fuck? The fuck? Не бе, ти ли го направи бе? Ясно. Не, за какво направи бе? Гръмнаха ли го наистина или това беше ключ? Не, какво ще направи? Ма не, те ли го гръмнаха наистина или... Не, ти го махна. Не съм.
Добре, нали махнах стената, даже те видях, че се разбрал двата. Да, де, махнах стената, ама... Еми, какво тогава? Чакай сега. Ще го пробвам. Ето го, ето го, ето го. Става, Баш, става. баш. Офтай го. Не! Ще ти попреш. Преш. Не. Помогни ми, помогни ми! Помогни ми, бе! За какво? Ти го гръмна. Те го гръмнаха. Не, да, тета. Не мога да строя тука. Забравя ли? Оправи се обсидиана. Искам да направя позже. Давайте смело. Вента гора са запалили. Забранила ли си огъня? Чакай. Чакай. Бум. Където са всички. Да, пак. Ти ли ми справя лейтенант? О, как падна долу. Джек, тук се чупи. О, кой умря, бе? Никой. Не, умре някой. Тук имам баята. Някой умре. Дипа. Къде има айтем? Ето ги, бе, ето. Дипа. Искам гащи. Я ги. Защитите едно. Аз съм пиха, къде ще и... Не става. Гледай, я кажи нещо, то клип ще има най-много гледания. Май. Само чакаме да... Чакай, ако натисна аз... А не. Чакай. О, май им трябва по-силен заряд. Трябва им по-силен... О, има някой невидим! Ти ли си това? Има някой невидим тук, човек. Има някой невидим. Ето ги балончета. Тук. Ето така са О балончета. май гад! Тихо. Не издавай. Той ще умре от TMT-то. Щом няма броня. Ехе. Какво направиха? Изстреля го там до езерото. What the fuck? Къде отиде? На хел факи. Чакай. Не. Ой, то справи Кенан така. Чакай, то справи Кенан. Да. Да реши как го правят от вече. О, още малко. Дай. Смел. О, то си ван. То си ван. Интересно ме, дали днеска ще стане. Дай. Уп. Някой видя човек то спринт. О мага, то спринти! То спринти, ама. Апа. Мисля, че ще е най-добре ако... Хелп. Чак. Да видим дали ще е. О май гад. What the hell? Човек, това ти го видя. Така. The hell fucking yeah. Бум. Има пробив. О, готов вар!
Майко, тук ще имаме ли? Аз съм вътре. И съм венеш. Определено. О, хвата, тотал. Тук. Или... Стоп, пак. О май гад, не си сам. Не си сам, тук има още някакъв. Знам. Летна ли един крипър? Не ди. Майко, той сега ще го вземе. Чуя се, дали ще го вземе. О, майко! О! Има още, момче. Вземи го, така. Не, вземи меча, така. Супер. Махай са. О, мощно. Добре. Не, човек, с това искам да се свържа. Трябва да го видя това. Мега лудя. Човек, той ще ми е модератор. И това, дами и господа, беше първия рейд с малко помощ от мен, защото явно се бяха гличнали обсидиан блокчета. Извинявам се предварително, ако някой каже, че съм помогнал нарочно, но не е така, просто се бяха гличнали и трябваше аз да подпомогна. Не знам защо, ще погледна, обещавам. Просто се бяха гличнали и обещавам, че следващия рейд ще е по-як. Наистина по-як. Така че, чао за сега, очаквайте нови клипове и бай-бай.